Хей, здравейте, приятели, здравейте, колеги! Аз съм Стоян от Мана България и вие гледате поредния епизод на Питай Мана. Видеа, в които отговаряме на всички ваши въпроси, на всичко, което вас ви интересува, свързано с строителството, ремонтите и всякакви ваши казуси. И сега в това видео ще отговорим на въпроса на една дама, която ни е писала с следния казус, който е: защо им се отлепя гипсокартона, който те си залепят? Защо това се получава? Те в момента си ремонтират сами техния имот, предполагам, жилището си, лепят гипсокартон и гипсокартона се отлепя и се чудят защо това нещо се случва, каква е причината това нещо така да стане. И причините за това, приятели, може да са няколко. Първата причина е, че може мазилката отдолу основата да е слаба и да се разлепят слоевете от самата мазилка. В случая това обаче не е причината да се получава този неприятен ефект, а причината е някаква друга. Другата причина, която може да бъде, втората причина, е да има прах по основата и когато се нанесе гипсовото лепило на гипсокартона и се положи гипсокартона по стената, самия гипсокартон да залепне за прахоляка и след това той да се отлепи заедно с прахоляка. В случая интересното е, тъй като получихме допълнителна информация, е, че самия гипсокартон, който те са положили в стаята, се е получило така, че само на две стени се е отлепило всичко, докато на другите две стени стои. Хората споделиха, че не са грундирали и това, което би ги посъветвал горещо, е да си вземат грунт, както те казаха, че вече са направили, да грундират всичко, като аз лично какво бих направил? Бих грундирал, препоръката ми е да грундирам с дълбоко проникващ грунт първо, да може, ако има някакъв прах, ако има някакви паяжини хванали по стените или каквото и да било друго, те да бъдат заздравени, грунда да заздрави основата, този прахоляк, който има, да го заздрави и след това отгоре, след като изсъхне този грунт дълбоко проникващия, бих минал и с грунт, който е контактен грунт, само че той да бъде с пясък. Това е един специален грунт, който в него има пясък и за него залепват по-добре лепила, като гипсово лепило и други такива. В случая това, което е много интересно, е, че само на две стени това се е случило и без да имам реална визуална връзка с този обект, да мога да огледам на място, аз не мога да се ангажирам и да кажа на 100% каква е причината, мога единствено да гадая. Така че, ако вие, колеги, имате някакви предположения, ще се радвам да помогнете и вие на хората и да напишете в коментарите какво мислите, че е станало, за да се отлепят само две стени, а не да се отлепят всичките. Горещо препоръчвам на дамата, която ни писа, да си направят, ако може, да си направят гипсокартона на конструкция. Да не го лепят, а да си го направят на конструкция, тъй като това ще бъде много по-добре, ще има много по-голяма здравина и няма да се притесняват никога, че нещо ще се отлепи. Аз лично не съм привърженик на лепенето на гипсокартон. Винаги се старая да си правя метална конструкция с профили, но не винаги естествено това е възможно да бъде направено. И понякога прибягваме и до сухата мазилка, където лепиме гипсокартона. Така че преценете във вашия случай дали можете това нещо да го направите, дали може да направите гипсокартона на конструкция. Конструкцията се прави много лесно, нищо сложно не е, супер лесно и бързо става и ще сте сигурни, че няма да имате абсолютно никакви проблеми с отлепяне или каквото и да било. Все пак, ако решите да се спрете на варианта за лепене, това, което би ги посветвал, както казах, първо единия грунт, дълбоко проникващия, после като изсъхне контактния грунт с пясъка и винаги слагайте гипсокартона, тъй като вие споделихте, че сте в Испания, където било изключително топло, моля ви обърнете внимание тези стени, на които казахте, че се е отлепил гипсокартона, фактически с какво изложение са. Дали те са с южно и западно изложение или пък са с северно или с източно изложение. Може, ако тези стени са външни, причината за това да е много
висока температура в основата и предърпване на влагата от материала. Това естествено е само предположение и не мога да кажа със сигурност дали това е причината, но все пак вижте дали това нещо не е така. И задължително работете по възможност рано-рано сутрин. Колкото по-рано сутрин работите, толкова по-добре. Когато е по-хладно, затварите прозорците, да няма течение, да не предърпва материала бързо, да не изсъхва по-бързо, да е, когато е грундирано, да са затворени всички прозорци и го правете възможно най-рано сутрин, когато е по-хладно, за да сте сигурни, че няма това нещо да се случи. Надявам се това нещо да не ви се случва повече, тъй като вече вие сте инвестирали едни пари, отделили сте едно време, за да облепите, за да облицовате цялата тази стая, да изравните стените с гипсокартона, сега са се разлепили, впоследствие може това нещо да се повтори. Затова най-сигурното, хора, е конструкцията, металните профили, слагат се едни малки профили UD-та като рамка по периметъра на стената, едни по-широки профили CD-та се слагат в тях, слагат се едни укачвачи, необходим ви е само винтоверт, перфоратор, там където ще имате прозорци ще ви трябва трион, съответно нивелир ще ви трябва, абе трябва си някои инструменти, няма какво да се лъжиме, но резултатът ще е много по-добър. Тъй като, когато имате конструкция, вие можете да си направите дори два слоя гипсокартон, а не само един слой. Това ви придава много по-голяма здравина. И освен това, вие казахте също така, че е много топло при вас. Ако сложите отзад и една вата зад този гипсокартон, топоизолация, вие ще можете да охлаждате помещението много по-лесно и по-бързо с климатик, когато имате, отколкото когато тези стени са напечени, акумулирали са топлината от дневното напичане на слънцето и след това вечерта вие влезнете в това помещение и усещате една супер голяма топлина. Така че това нещо може да ви спести доста пари в дългосрочен план. Въпросът е вие да си направите сметка, кое би ви било по-изгодно, дали ще обитавате помещението краткосрочно или съответно ще живеете в него. Защото когато човек си направи една сметка подробна за години напред, може числата да покажат, че е по-изгодно да се направи нещо, което е по-скъпо в началото. Но това изисква планиране и изчисления, което не е занимание любимо на някои хора. Така че надявам се това нещо да ви е било полезно. Правя това видео тук на семейната ни почивка. Просто виждам, че на вас ви е спешно, имате нужда от консултация, за да може да решите този казус, тъй като това ви се случва в момента сега на вас и не знаете какво да предприемете. Дано това да е било полезно, съветите, които ви казах, и не забравяйте, хора, каквито и въпроси да имате, каквото и да ви притеснява, пишете ни, ще се радваме да ви отговаряме и да сме ви полезни. И дори и ние да не можем да ви помогнем, ще намерим хора, които ще могат. Също така гледат много други професионалисти, супер много колеги, които също имат много богат опит, много добра експертиза и те също при добро желание и воля от тяхна страна ще асистират и ще споделят защо се получават следните казуси. Така че само и от четене на коментарите вие може да придобиете изключително богат опит и да се получи много добър обмен на информация и размяна на експертизи на отделни професионалисти. Така че надявам се това да ви е било полезно. Пишете ни за всякакви други ваши въпроси, каквито имате на строително-ремонтна тематика. Ние ще отговаряме при възможно най-скоро време, дори когато сме и на почивка и зад нас е морето, хора. За щастие, тук сега децата ги няма, намериха си приятели и сме сами, можем малко да си отдъхнеме, освен че трябва да се грижим за тях. Така че, хора, готина вечер на всички, бъдете здрави, пазете се, обмислите нещата преди да ги правите, за да не трябва да ги правите по 2-3 пъти и да си губите много време и много нерви, за да стават нещата бързо и лесно от първия път. Имаме коментари, само да проверя какво са ни писали хората. Стилян Лукаров ни е писал: Стоянче, гледай си почивката, бре, човек, що се напъваш. Стили, просто много ми е приятно. Честно да ти кажа, с нощи до 12:30 съм правил водопровод тук на къмпинга, човек. Какво да ти кажа, просто то
То си ме влече, ето отзад виждате тръбите, тия черните тръби. Пускахме тръби с нощи през нощта до 12:30. Просто е така, много ми е кеф това, което правя. И когато човек прави това, което обича, няма значение къде се намира, колко е часа, просто го прави с кеф. Николай Янакиев също ни казва: не да избегнат наслагването, дюбелирите в топките и по принцип технологията лепене е пълна глупост. Да, има го това нещо да се дюбелира, само че ако се стигна до там човек да разчита на тия дюбели, значи пак има някакъв проблем и нещата не са такива, каквито трябва да бъдат. Иначе съгласен съм, когато се лепи, се слагат. Аз също съм слагал дюбели на обекти, където съм имал, където гипс картон е бил разлепен и е трябвало да го лепя. Правил съм дупки, пълнил съм с пяна и с едни дюбели за тухла, тъй като там стената отзад беше тухла. И с едни метални, ето такива големи шайби, където имат специално като фаска направена в вдълбнатина, където е главата на винта на дюбела, да може да легне и да се скрие цялата тази метална шайба с голямата периферия. Тя е една метална с дупки, така че да се скрие и след това да се зашпакова. Но отново и аз съм на мнението на Ники, който казва, че лепенето и той не е фен на него. Ако имате възможност, направете си го на конструкция, хора. Ако не, слагайте грундовете, спазвайте технологичните процеси, оставите да изсъхва всичко и работете когато е възможно най-хладно и най-студено, тъй като явно при вас е много топло. Обърнете внимание какво е изложението на стените, които се отлепят, и какво е изложението на тези, които стоят. Успех с ремонта, ще чакаме да ни дадете обратна връзка, да кажете какво се случва, и ако имате други въпроси, пишете, ще се радваме да ги дискутираме заедно. Хубав вечер, приятели, на всички! Утре е петък, ден на майстора. След това хубава събота и неделя. Бъдете здрави, чао и до нови срещи!